give them prayer hands. Say, what's up, America? Half of you should know me, right? Other half of rep. Държи си тестето на карта, всяките ние протекто ги за 10 лева. О, тук на карта. Окей. И така, здравейте, аз съм Дрифт Алекс, както виждате. Добре, Чочо, знам чинци. Днеска сме играем с Чочо и Наско. Тактили. И кой не е приел още? Не чувам. Окей. Кой не е приел още? Чочо, само тебе ли чакам? Ти ли натролиш? Влезнаха ми стата на троля. Мисля, аз съм приел. Waiting for play. Фак, аз не съм записвал ли, бе? Чопиш! И после така, бе. Чочо беге тук с Дубинчо и беге на ско и беше цикаме поли. Само да не изстрелят отново. Join match! Holy shit. Аз мисля да играя... Ръкс. Ръкис! Тайла? Кой ще играе Тайла? А, нас. Като ви 13 лео Виктор. Чакай, той не е ли 13? А, ти ги омъг. Той като теб с пипът, лепа ми само пипи на края се сеща, че може да дига и други герои. Аз само да дигна Рекси и си минавам пак на пип. Защото аз вече съм си забрал героя. За тая само аз съм платиниум тук, така че... Да, защото ти играл компети. Но, обратле, виж ти като другият бъде има само един с... Такъв, чето малко, една секунда. Но дуй че още не ми е залил. Компютър има да. О, пак е това. Че че си махнах бъде като на топло. На... Дори на нас кой е залил по-бързо от на тези пичове. Окей, Ръкси. Еми, първо Мастър Райдин купуваме. Еми, окей, аз съм купувал. На кой мап играем? На кое бе? Не бе, не килто хил, лайфри вземи. Защото ще не изстреля много патони наведнъж, като си включи Q-то и така може си имаш лесно това. Ай, йоло. Чакай, ти ни избрали Тайра. Не, той е тогава, че не имаш един. Значи съм да. Винчо запомнил май, че клики сетно да съм му казал да си взима за... Готини пича. Ами, аз като запомня едно нещо. Прещи спре. Буквално бе, то цяла вечер. Цяла вече не си виждам коритилът и в момента ми е малко по-сложно. И това е заради причината, че днес към 5 на събуди. И чушката ми беше такова типа на тези 15 часа. Help me! Help me! Майка, че някой няма ли да дойде? Аз ги планквам, не че не. Знам, че си такъв герой, нормално. Айде, нямам щит! Фака, ю е! Къде е, ам друг? Колкото можах се задържах, тъй че... Сори, бори. Още не мога да взема... Добре, че съм аз да ви взема поинта, аз пак. Сякаш аз не седях на поинта. Да, ама бе, ама умрях. Умрях, сори, ама... Имат пек, техни от бъдат, бе. Защото цял сега му е ми спрятах на мен, да не мога да се взема.
Ох, той ще бъдам люпто го избяга. Ай, кой сте? Скаши ли ти разкажа историята на Алекси? Еми, че той изнасилва задници. Оп, виждам кай видях кай. Да, само че... Не, тук отзад имаш ехце. Само че Бъкс не го върна. Holy shit. Оле, има му от чати, чати. Еми, вземи Урейк. Какво взема? Агрешен или Дефхен? Не завъд. По-скоро... Не, чакай, Дефхен ще трябва. В смисъл, за който я презрежда, защото бъде след като герой, че не презрежда. Вземи си активейшн, кеван и дезно. И ще ти завежда по-бързо. Е, окей, спит. Ай, то с ним мога го източа, бе. Помоги и ти. Холи шит. Оф, аз нищо не съм направил. Бах ти се обах. А чак сега игра. Абе имам щит, що не го ползвам, бе. В момента не си дигам мейн героя. Мисъл, пип не съм... Мейн героя, мейн, не мен. Не казах мейн. Аз тук мейн героя, викам тук мейн героя. Ай, ще видя в клипа после. Какво съм казал? Язвих, че не знам. Как се свалих от коня без да натискам дясно копче? Не можа да взема. Лай Филип ми дава, но... Чакай, първо по-добре е Хеван или Лай Филип? Хеван и Лай Филип. Ти, Лай Филип определено особено в този. Ама смисъл, кое е по-добре първо или няма значение? По-добре лайфи ти си имаш малко повече смисъл, ти си шибан танк, Хеван, и ти е първото нещо, което трябва да кажа. Нам ли идея, кога идваш и гео танк, Хеван, имах ми едно супер много мако, и аз често казвам, че имам толкова по-добре на това. Аз вече мога мейн герой да ми е Шарлин, това не го правя нещо и никой не мога ми го вземе. Ти викаш така, че никой не ги ползва това баталски гилет. Айде имам щит, бе! Ай, че има щит ли, бе? Какво ми са фука със щита си, бе? Внимайте, всяка са сега и стои тук малко... Мено малко... Гръб, коле, шет! Да, аз очех на майните си. Сега си са билото за нищо, Соника. Ауе, Стилър! Майната ти! Майната ти, бе! Сериозно. Не, ще го. Живо! Токио. Добре, аз съм на поинта. Но йоло влезна. Йоло! Ай, бе, тлет, да не се дигнали над 50 такова на поинт. Канаско. Не знам, аз сидя на поинта, те че. Имам си да мисля. О, в кинезата ли ме? Ух, да гот ме! О, ей, майка че. О, в Наско ми... Аз се взех Наско и Сточ. Аз се взех Наско и Сточ. Обратното е, да е смисъл... Аз се източих Наско и Сточ. Да, също. Да, бе, това ли ще мъркаш, че си взел кил. Особено ти да се два взимаш кил. Еми... Днеска много не вземам, тъй че... Те да не си до нощ кисват стригитите, ама като ти лепна един от дърво. За стената ли влезна тоя? Оли, моли, не бе! Не го лошо,
слонка. Не, говоря на тоя техния. На Андрото? Толкова не мога много са двиги. Андрото, да. Вече поне видях кой се упал. Нубове, 12 лови. Любимото ми. And if he's firing on me and I'm firing on him, това му би. Много мазе баги като гивай, бе. Пускаш някакви щитове, някакви машинки да тлепат тенича. Машинката на баги, като довика си ли, довика съм да видим моя да спаси. Абе, никой не каза, че там няма никой. Не знам, и аз в началото мразях да игра с гивай, но после ми става. Не, аз беше като макота, но сега знаеш как ги отцепам на компет. Е, да. Добре, аз му взимам Хеван Чумов. Хеван Бул. Не, да. Глъм се. Хеван Булето. Хеван от Хеван Бул. Не, не, не. От Хеван Мулето. Пусти е. Муле, мулето. Ай, тос ми избяга. Защо? Да, някъде изчезна. Аз съм на 300 крива с поли моли, техната схема. Е, то си. О, майчко, взем. Айде, бе! Още малко! Юпи! Ух, чакай! Уча ми спати повече с мисло. О, бомба! Не ми пука, не ми пука, мойче. Ей, не можах да убия накрая. Какво си взема сега? Аз сега не мога, ама лута ми е зареден, което е хубаво. Че какво? Да ви. Запъти, виса от твърди чат шопа и после. FG1 to the objective, FG1 to fail. Еми, да събираш 680, значи още... И какво пише то? Press E to spray, окей, не знаем. Абе, спрея го знаем. Мисля, не сме бавно развиващи. Ти го научихме. Това ще би. Разби. Не ви ли е такова приятно от бъде да виж като бъде? Аз си пускал молото, въпреки че още никой не се събрал. Тепвай, бе! Възможно е от телата си, не знам, тази глупост не съм, нали? Падай на глупост. Хелп ми! Вашо? Тъпите спирити, дето до нот тегиспат, братле. Леля, ако тук има хулт. Вече си взех дефкен да ми завежда по-близо, защото... Вече идвам, идвам, идвам. О, хайде, бе. Бе, ако се измъкне. Стойте, стойте, задвъжте, задвъжте обектива. Там трябва да спъте. Аз съм тука. Някой само да дойде да помага. Може ли ти пут, но аз видях, че няма ги пут, ако не стане. Е, то сме го цели, бе. Сериозен ли сме, пич? Отпадах на пиги. Беше много така... Йоли. Не е ли? Бите се стъме семета. Да, скоро пак ми взе. Андрот? Бом, тъкно се добил. Victory! Тъкно се добил! Делахте му сигурно да бе дал. Да, кой ще бе? Зна! Ама чакай, че е техния, нали? Защото аз... Защото това аз не помня дали имах контракта. Ето, да не. Да. Ето май нямаха сега съм бе. Иде ги съм. Ето е тук май къде си всеки кила ли? Дока на едно такъв нъби и кила и много е лесно за това. Еми, без фланг, без фланг, кой ти го да? Аз съм без фланг, да не очевидно. Без 5 елиминейшн на... 9 елиминейшена, 0 сол кила и да.
не се оплаквам, не знам за вас. Това беше от видеото. Аз също не се оплаквам. Изкажи се. Много ви е харесало видеото, месече ме прекъсна. 10 лайка ти вежа в вените, капа. Чао. Еми като цяло и аз съм доволен от самата игра и надявам се на вас да ви е харесало и до скоро.